За да се промени сегашното управление, е нужно промяна на модела на управлението на района. Както съм казвал винаги, Източи не е само Столипиново. Източи се намират 5 други микроквартала, които имат своите потребности специфически на управление. Просто трябва хората, които управляват района, да са запознати с него, да знаят спецификите на хората. Вие запознати сте? И от 4 години живея в този район. Познавам даже част от хората лично. Знам всеки един проблем, знам къде, какво, в кой район трябва да се промени. Важно е местната власт да следва стриктно спазването на законните и нормативните уредби при провеждането на тези мероприятия. Необходимо е законът да бъде спазван равно за всеки и да се упражнява непрекъснат контрол. Тогава ще бъдат решени проблемите за шумните развеселения в този така наречен квартал Столипино. В този квартал с неговите специални, как да кажа, специфични нужди на населението е необходимо непрекъснат и строг контрол на хората, които изхвърлят отпадъци и на фирмите, които почистват района. Не може да се остават камари отпадъци и да се чистят месечно. Там трябва да се чисти непрекъснато, ежедневно, едночасово, защото остали се едно малко място с отпадъци, то се превръща голямо сметище. Също така трябва да има непрекъснат видеоконтрол, видеонаблюдение в Столипиново, непрекъсната връзка между мен, районното кметство и хората, които санкционират и поддържим реда в този квартал. Всеки микрорайон се специфичен. Например, в кварталите Втора Каменца и Чайка липсват ясли. Там трябва непрекъснато да бъде момент да бъде изградена ясла, защото сегашната съществуваща вестовъчка местата не стигна с нея. Също тези два квартала има улици като Славянска и Ахте Камен Петков, които не са ремонтирани от моето детство. Аз съм на 4-6 години, тези улици не са ремонтирани, те са по окайно стояние. Там трябва да бъде пармях на палажа, основни ремонти на тротуари на улиците. Също изграденето на многоетажен паркинг между Богомил и Варшава. Да може тези всичките коли, които са по улиците, да ползват този многоетажен паркинг. След 12 години, даже в това каре на Варшава, Детелина, Мисемре, Тойдор Вайко, вече започнахме изграждането на детска площадка, спортни парк. Това е 12 годишна битка на господин Владимир Касов, моя и на гражданите на района, да спасим тези терени от презастрояване. И в момента там изграждаме детска площадка и спортна площадка, парк. Първият ми ден на работа започвам преговор с Министерството на отбраната в квартал Гладно поле за отпускане на терен за изграждането на детска ясла и детска градина. Неотложен е проблема там, на този квартал. Няма, в този квартал няма близка детска градина. Най-близката е в район Втора Каменица, Детелина. И другите са в Изгрев. Време е можещите, знаещите и хората, които са от района, да гласуват за нас бюлетина номер 68, за кмет, за районен кмет и за общински съветници. Време е можещите да управлява града.